Задава се увеличение на цените на билетите в градски транспорт в София. Предвижда се временно въвеждането на времеви билет. С колко и кога ще влезе в сила новото увеличение, ще ни каже сега Прошко Прошков, заместник председател на Столичния общински съвет и член на транспортна комисия в Столичния общински съвет. Добро утро, господин Прошков. Здравейте. До тук ли го докарахме? Очаквахте много финансирания, много разговори в цялата изминала година. Говорили сме неведнъж в това студио. Това беше последният ход, който очаквахте да направите, но до там ли се стигна? Имате предвид да увеличим цените? Да. Това не е вярно. Не знам откъде се появи информацията, че цените се увеличават. Нека първо да кажа контекста. Вие сте прав наистина. Две години пандемия свалиха пътникопотока във всички транспорти по цял свят. Около 50 до 60% по-малко пътници. Също се случи в София заради мерките. Тежки две години, в които всъщност приходите са намалели драстично, включително нашата субсидия като община нарасна близо двойно. Междувременно се появи геополитическата криза, свързана с войната. Това засили цените на енергийните ресурси нагоре. И ние предупреждаваме от няколко месеца и се опитваме да водим диалог с правителството, че компенсация е необходима. Чувам, че в момента в парламента има предложения в тази посока, не за цялата компенсация необходима на общината, но може би около половината пак би било нещо. Нека да изчакаме дебатите в парламента днес и утре и ще коментираме и ще направим нашите разчети съответно. Но междувременно в тия две години на пандемия ние си написахме, така да се каже, домашното. Изгради се тази система за таксуване на билет и анализи, което е най-важното за нашето управление. На базата на анализите, които дава тази система в реално време и агрегирани анализи, се направи над 100 оптимизации на транспорта, така че той да бъде по-ефективен от гледна точка на това да превозва същия брой пътници със същия тип услуга, оптимално от гледна точка на разходи, където може да се съкращава маршрут или се оптимизира засичането и така нататък. Това е благодарение на тази система. Нейната сила, разбира се, е в това да дава и по-справедлив начин на пътуване. Тоест, нека да го кажем ясно, провокирай ви да го кажете. И тук се връщам към вашата първоначална теза. Ние единственото място, където се предвижда увеличение в билета, е когато той се закупува от водач и е хартиен и важи само за превозното средство. Влизам в трамвай или автобуса, купувам от водача, той струва малко по-скъпо, както и в цял свят, защото водача работата му да се грижи за разписанието и безопасността на пътниците, а не да продава билети. Вече в интернет всеки може да си закупи билет и да си го качи към телефона, към електронната карта, която има от СГМС. Всеки от нас може да си закупи такава карта срещу 2 лева и да си зарежда в нея всякакви документи. И билетът си остава 1,60 и нещо повече. Той може вече за 1,60, вместо да се возя един път, мога да се возя колкото пъти искам в рамките на 30 минути. А последното превозно средство, в което се кача на 29-30 минута, докато завърша пътуването си, също ми важи билета. Тоест 95% от пътуванията в София с едно-две, че и повече прекачвания в определени екзотични случаи, ще се покриват от билета 1,60. До сега се налага да дам 2 билета или си купа дневна карта от 4 лева. Сега не е необходимо. Ако съм чрезвичайен пътник, мога чрез 1,60 да се прекача. И да си изкараме пътуването. Това е много важно да го уточним. Да, и да си изкараме пътуването. Защото ако, докато сме се качили във второто превозно средство и стечат тези 30 минути, да, тогава вече въпросът е дали трябва да се закупува. Ние можем да се качим на 29-та минута и 50-та секунда в последното си превозно средство и да си пътуваме още 20 минути, половин час, колкото желаем с него. Влезли сме преди, просто като се валидираме на входа, Новата система съдържа, отчита времето. Когато влизаме, дори когато имаме абонаментна карта, ние се валидираме. Защото това е необходимо и за данните на анализа, в които ние изследваме пътникопотоците, за да подобряваме услугата за гражданите в бъдеще. И точно въведохме билет 2,20, но той е за прекачване до 1 час. Това е за особено дълги пътувания, които са свързани примерно с селата от системата на Столична община. По-дълго пътуване. И за момент, в който попаднем в час пик. Или ако искате да направите кратка пауза, в която да свършите някаква работа и да се прекачите в рамките на 1 час. Отново със същия билет, тогава може да купите по-дългия билет, който е 2,20. Но в крайна сметка нашата цел е да убедим все повече граждани, че абонаментната карта, където няма промяна в цените, 50 лева, важната карта, която ползват най-много граждани, месечната карта, остава 50 лева. Тя е дълбоко подценена като цена. Но нашата цел не е да увеличаваме цени, напротив. Ние го обяснихме и на
правителството в един такъв момент, в който сме на инфлексна точка, създали сме условия, т.е. по-добри превозни средства, обнови се автопарка в последните години, това е факт. Три линии на метрото вече. Все повече и повече бусни ленти. С по-справедлива тарифна политика. Единственото, което ние молим и протягаме ръка е все повече граждани да изследват възможността да използват транспорта. Годишната карта, която аз лично съм предложил на времето, да стане 365 лева, един лев на ден, а може да я платите на три вноски плюс това. Не е необходимо наведнъж да платите 365 лева, е безалтернативна. Тя е резервуар и половина на днешното гориво, колкото струва. Тоест, ако ние сме граждани на този град, ползваме абонаментни карти. Това е безалтернативно по-ефтино. Също така агрегацията, която се ползва вече от над 250 000 пътувания на ден, а именно плащане с кредитна карта, влизаме, допираме нашата кредитна карта или телефона, отчита ни един билет. Съответно, можем да ползваме 30 плюс прекачванията, всички, които ви описах, възможности. Ако ползваме повече от 2 билета, минаваме автоматично на 4 лева, до 4 лева и там спира да ни таксува. Дневна карта до 12 часа. Пътувам, ако искам 20 пъти, все е 4 лева. Накрая на деня това се отчита в кредитната ми карта като 4 лева. Тази въведохме карта и 24 часова с новата тарифна политика. Пак казвам, тя ще се обсъжда сега близо месец. Първо правим консултации с граждани, после между нас и ще се приеме след 20 юли. Нищо имаше не е решено. Предложение за увеличение на билета в метрото на 2 лева. Това... Има такова предложение също така. По принцип има предложение, в което първо нека да кажа, че тарифната политика като такава е добър пример за правене на политика въобще. От нея и доста месеци. Но тя е продукт на съглашение, на съгласие между всички политически групи. Тоест взехме предложенията на всички колеги. Всички притеснения бяха адресирани. Това е най-доброто възможно сечение на всички тези... Има хора доста запознати от всички политически групи с транспортната тема, хора с опит. Месеци наред беше дискутирано, изследвано и тази политика се приема от всички, като такава, като тарифа. Трябва ли да се учи сега на парламента от вас, от Общинския съвет? Това наистина има места, в които няма какво да политизираме. Целта е да се возим колкото може повече на градски транспорт. Бъдещите проекти свързване на градския транспорт, за който аз мечтая, с другите модални средства за придвижване. Колело под наем, скутър под наем. Да може да стане част от една по-голяма система, да си говорят системите, да ползваме мултимодално придвижване, включително транспорт, велосипед, автомобил плюс транспорт, паркингите са затова буферните, паркири и се вози. Паркири и се вози е включена в годишната карта като... Безплатно за другите карти е на изключително ниска конкурентна цена. Също така въжи и за единични билети. Това са все възможности, които ни накарат да ползваме все по-малко автомобилите си в града. Защото градският транспорт в София има нужда да и е длъжник по отношение на скоростта си. Той може да има още какво да направи в тази посока. И две са посоките, в които работим. Едното е оптимизиране, както ви обясних, през аналитичните данни на системата, която през камери в автобусите засича броя пътници с много малка грешка. Засича входящи и изходящи, доколкото е възможно по спирките. Не говорим за обработка на лични данни, за обработка на шаблони, на начини на действие на определени групи населения, на определени... Изследваме всички шаблони, които са начална и крайна точка, за да се види къде има недостатък от транспорт, къде може да се разреди, защото твърде малко хора се возят. За да може нашите пари да се употребяват по-добре. Няма друг бъдеще, друго бъдеще голям град. От 1,5 милиона до 2 милиона човека, освен ефективен и масов градски транспорт. Господин Прошков, още в самото начало започнахте с това какви са дефицитите в градския транспорт и че очаквате компенсация от страна на държавата. До каква степен бюджетът на Столична община може да обезпечи градския транспорт и колко още трябва да има като компенсации? В момента, ако една трета от собствените ни приходи отиват за обезпечаване на градския транспорт и това не е достатъчно на 170 милиона тази година на Столична община. До преди пандемията субсидията, която ни отделяхме, беше около 100 милиона и тя покриваше. Преди пандемията ни имахме и устойчив ръст на пътниците. Всъщност транспортът започна да привлича пътници и за зла беда 2019 накрая се поздравихме с отчитане на ръст с началото на по-голяма политика по привличане. Пандемията, за жалост, ликвидира този въпрос, но в крайна сметка няма по-добра алтернатива от транспорта.
в крайна сметка, икономическата рамка показа 143 милиона дефицит. Само горивата са станали от 30 и нещо милиона на година средно за енергия. Вече се плаща над 120 милиона за енергия на година при тези нива на и ток, и газ, и дизел, и всичко, което е свързано с енергията, с енергията, свързани. Ние се надяваме, че ще бъде гласувано поне това, което вчера в финансова комисия е предложено и е прието, а именно половината от тази помощ да бъде включена в актуализацията за бюджета. Чухме, че ако има такава компенсация, трябва да е срещу конкретни условия, именно срещу реформи и срещу оптимизация. Вижте, тази, на градския транспорт. Тази дъвка е, говорят някои колеги, които в момента просто правят кампания за избори, а не гледат визионерски за града напред. Каква оптимизация може да направи така, че да, ако разходите са ти станали от 100 единици, са ти станали 300 единици? При абсолютно същия начин на действие. Каква оптимизация може да се направи? Ще има ли спиране на някои автобуси, господин Прошков? Няма, ние оптимизации, ви казах, над 100 оптимизации са направени в разписанията. Направени са оптимизации на административен персонал, съкратени са няколко стотин човека, което също не е лесно. Говорим за административен персонал, не шофьори. Намален е нулевия пробик, а именно ходене до депа на метровлаковете вечер не се прави, за да се пести ток. Тръгват от точката, където са останали последния ден. Оптимизации се правят постоянно. Това са клишета, които се говорят просто за да се отчете на възможността на предходното правителство, което беше до онзи ден, да разбере, че няма алтернатива. Лондонският транспорт, най-добрия в света, получи 6 милиарда. В Германия направиха очакваме програма. Очакваме да видим, господин Прошков, какво ще се случи. Дано, благодарим. Благодарим ви много за това гостуване.